2014 година е една от, може би, така сериозните, най-важните години за развитието на конния спорт. През месец юни ние ще честваме 100 години от основаването на Българска федерация конен спорт. На 21 юни е основана 2014 година. Малко федерации и спортове могат да се похвалят с такова дълголетие. Това е третия спорт в историята на общия български спорт, след гимнастиката и колезденето, които ще честват 100 години. Всеки един юбилей е въпрос на анализ, въпрос на поглед назад, въпрос на това какво е свършено. И не на последно место, на базата на този анализ, да погледнем и в бъдещото развитие на конния спорт. Ние сме щастливи, че ще честваме 100 години. Във всеки един живот може да се чества само веднъж 100 годишна история. Аз мисля, че има с какво да се похвалим. Ние ще организираме нашето тържество успоредно със Световната купа по прескачане на препятствия. Поканили сме и наши гости от чужбина, Балканските федерации, ще има представители на Международната федерация. Надявам се и нашето държавно ръководство да ни уважи и като Министерски съвет, и като президентство, и като Министерство на спорта. Аз винаги съм казвал едно, конния спорт има минало, има настоящее и има своето бъдеще в своето развитие. Имаме млади кадри, имаме младо поколение, което ще поеме щафетата и съм сигурен, тя е в добри ръце и смятам, че ще продължи да се развива. Това бих могъл да кажа на този етап за нашата 100 годишнина. Много бих помолил и на всяка среща моля клубовете. Много е важно да уважиме хората, които в тази 100 годишна история, които са живи в момента, са дали за нейното развитие, за нейното оцеляване. И мисля, че всеки един клуб трябва да ни помогне да няма забравен човек поканен, да няма забравен човек така отбелязан в нашето тържество. Бих желал всички да се чувстват щастливи в този голям наш празник. Българската дисциплина, дисциплината, която е носила най-големите успехи в конния спорт през всичките тези години и 100 години, това е дисциплината всестранна езда. Първото ни участие в Олимпийски игри 24-та година на нашите прославени генерали Лекарски и Стойчев са в дисциплината всестранна езда. 28-та година е отново в дисциплината всестранна езда. Двете пети места, които ние имаме на Олимпийски игри, са в дисциплината всестранна езда на Генко Рашко в Стокхолм 56-та година и на Цветан Дончев в Москва през 80-та година. Ние имаме в тази дисциплина пето место на европейски шампионат в Англия през 57-та година. Сега, верно, че имаме сребърни медали в дисциплината обеска в Москва, но истинското ни, нека никой да не ми се сърди, но истинското ни реално представяне е в тази дисциплина. Ние полагаме максимални усилия за нейното развитие, много е трудна, много е тежка. Има реални рискове за конете, което кара някои от собствениците на коне да възпират конете си от участие в тази дисциплина, но аз мога да кажа и още нещо. Ако се обърнем към българското коневъдство, това, което произвежда конезавода ни в Кабюк, най-добрата дисциплина за изява на българските коне, българските произведени източно-български коне, е в тази дисциплина. Винаги сме имали леки спадове развитие, но аз мятам, че и тя има своето бъдеще и своето место. И Българска федерация конен спорт винаги ще подпомага нейното развитие. Имаме добро поколение млади ездачи, които миналата година опитахме на европейски шампионат. Аз не считам, че лошото ни представяне на европейския шампионат идва от нашите състезатели и нашите коне. Бих казал, че то дойде по-скоро
от липсата на добра организация, от липсата на добро взаимодействие вътре в дисциплината всестранна езда и не на последно место някои пропуски в подготовката им. Имаме коне, имаме ездачи и аз мисля, че ще имаме и добри резултати. Приключи първият държавен шампионат за 2014 година. Той по традиция е в дисциплината всестранна езда и като традиция продължава в Русе вече много години. Аз мисля, че този държавен шампионат завърши с доста въпросителни. Въпросителни по отношение подготовката в дисциплината всестранна езда, въпросителни за бъдещето му като развитие на дисциплината. Аз мисля, изказвам мое лично мнение, че през последните няколко години държавният шампионат е в 2 звезди твърде рано през месец април. Особено тогава, когато времето не е подходящо за подготовка в най-високия ни клас, той дава своето отражение. Може би трябва комисията в дисциплината, пък и ръководството на Българска федерация конен спорт да прецени дали трябва да започваме с най-голямото и най-високото изпитание, то твърде рано. Аз мога да кажа моето мнение, тъй като съм и председател на журито, и да изкажа моите благодарности към организаторите. Аз не съм присъствал на това състезание 2 години и има доста сериозно развитие. Кросът е фантастичен, с много старания. Построени са много нови препятствия, украсени с цветя, спазват се изискванията в дисциплината всестранна езда за технични скокове, за комбинации, нещо, което е от полза за нея и същевременно ми направи впечатление, че поставянето на 2 или 3 технически скока бяха достатъчни, за да провалят изпитанието в 2 звезди, където стартираха 7 кони и завърши само един, нещо, което се случва от много години за първи път. Нека да си направим след това състезание своите анализи, дали конете не бяха готови, дали състезателите не подцениха някои препятствия. След като приключи кроса е много лесно да се каже, 20-то препятствие беше това, което не беше поставено така, трябваше да има алтернатива, за да могат да скочат. Аз като председател на журито мога съвсем спокойно и така отговорно да заявя, никой не обърна внимание на препятствие номер 20, преди то да покаже своята трудност. До тогава говорихме за препятствие номер 9, до тогава говорихме за препятствие номер 7, Б да се постави алтернатива, което значи, че състезатели, треньори и всички подцениха препятствие номер 20, но то може да се бъде поставено на всеки един международен турнир и да бъде със същия резултат малко по-късно, когато сме пътували доста километри до международните състезания. Така че аз смятам, независимо от лошия резултат, този крос ще постави ударението на подготовката в кроса, ще обърне внимание на треньорите и състезателите и макар, че има и негативна страна, ще има и много положителна такава, за да можем в бъдеще да се готвиме по-усърдно и да имаме по-добри резултати в кроса. Като състезания участваха, мисля, че някъде около 47 коня, не са малко. Има и аматьори, има и много деца, има и много юноши. Разбира се, ако обърнем внимание, то се дължи най-вече на участието на клуб по конен спорт Калоян 92, с който участва с 17 коня или половината от тези, които са тук в момента в Русе. Това е един от сериозните ни клубове с сериозно отношение към подготовката на коне и деца и производството им. Аз много пъти съм казал и сега ще го кажа, че това е единствения клуб, където децата не заплащат при своето обучение, при своята езда, което дава възможност на най-доброто от това, което се яви в клуба, да бъде подготвено и да вземе участие. Не на последно место, там имаме и спортно училище, има сериозно отношение и той е клуб с перспектива в развитие
развитието на детско-юношеския спорт. Мисля, че там малко по-голямо внимание трябва да се обърне на мъжкото направление или на мъже и жени в по-високите класове, където като че ли има някои пропуски. Аз съм сигурен, че те ще вземат внимание.